Здравейте хора! Дойде време да се преместя в новата квартира и това е стълбището. Както може да видите, то е старо и мизерно, но пък квартирата си имаше всичко, от което имахме нужда, така че беше супер. А ето я и банята. Като цяло нищо особено, бих казала. Сега отиваме да намерим вход, през който да влезем в Лувъра. Че малко закъсняваме, но то по принцип билетите гледат, че са само ориентировачно, доколкото знам. Както може да видите, египетските бижута са много красиви, но честно казано, те не служили само за красота, ами са били мощни религиозни щитове. Както може да видите, и колиетата, и обиците са големи и тежки и се е смятало, че дупките по тялото са уязвими места, през които злите духове могат да влязат в човека, и затова и обиците са служили като амулети, пазители за ушите. Големите златни колиета са били изключително тежки и за да не се забива ogrlicата във врата на жената, на гърба й е висяла специална златна противотежест и тя е балансирала бижуто и е стояла между лопатките на жената. Върху саркофазите най-често се изписват религиозни текстове, магически заклинания, имена, титли на починалия. Процесът на мумифициране отнемал 70 дни. Нещо, което на мен ми беше много интересно, е, че мозъкът се изважда през носа с помощта на дълга метална кука. След това бил изхвърлян, защото египтяните смятали, че сърцето всъщност е центъра на разума. Стигнахме и до мумиите на животните, като египтяните мумифицирали доста котки, но освен котки са мумифицирали и кучета, ибиси, соколи, маймуни, дори крокодили. Като попитах чата какви са тези издължени мумии, които приличат на просто по-издължени котки без крайници, твърди, че това са мангусти, но не съм сигурна, защото не пишеше, или аз поне не успях да намеря надпис, но мисля, че това би трябвало да са мангусти. Това вече наистина ме изненада и въобще не очаквах да видя мумия на крокодил. Не бях чувала до момента, че има мумии на крокодили, но уви сега видях. Стигнахме и до Месопотамия. Според мен стила е доста подобен на египетския, но все пак се различават. И може да видите колко е голяма тази статуя. Това е нещо огромно. Ходим на червения килим в апартамента на Наполеон III. Но вече е мое притежание. Но все пак позволявам туристи да влизат. И ето тук много ми харесва това цветенце, дето съм си го сложила. Сама го засадих. Ето го. Това е залата, в която правя йога. Трудно се да се прибереш вкъщи. И като се изморя от йогата и като легна да правя шавасана, гледам тази гледка. Тази картина. Но, както повечето хора, се ме успокоява. И заради това тук си правя медитацията. И съм си сложила червен килим, за да се чувствам така по-важна, като вървя вкъщи. А тук се събираме с момичетата да брънчваме. И също и на женски вечерите. Тези стълби са почти същите като в Airbnb-то ни. Само тето са с червен килим. За първи път виждам броня. Не знам някой дали я виждам от вас, но аз не съм. Само по филми. О, не! Не е защитен отзад. Само пръстите и гърба. Ако някой бъде такова отзад, лошо. О, тази ми харесва много. Ова е яко. Добро, ова е за сликане. Да, то се скупи за зала. Това би го носила. Даже има и червенко. Много фенси.
Гледате този прекрасен таван и в същия момент душемето скърца. Трябва да си оправят душемето хора. И ето я и една от най-известните статуи в Лувъра, Ники от Самотраки. И можете да видите какво става тук. Така че малко Instagram versus reality. Разбира се, до Мона Лиза си е малко лудница, за да се стигне до там. Най-накрая успяхме да стигнем и до Мона Лиза, като и се насладихме само за няколко минути сред тълпата, след което си продължихме към другите картини. Хора, само искам да си представите как се рисува това. То е огромно. Може да сравните хората колко са огромни и картината колко е голяма. И това е Наполеон. Стигнахме и до статуите. Ето е статуята на Херкулес. Ето ни с Габи и Катето. Тук малко си почиваме. Хубаво е времето. Разголили сме се. Иначе ще умрем от жега. Хора, искам да видите какви детайли. В момента отиваме към Сен Шапел. Постоянно се чуват линейки, тъй като има болница на островчето, защото Сен Шапел се намира на островчето. Затова постоянно се чуват така сирени. Не че толкова много случаи има, защото може би има, но не се изцелия град. Но ето, да се насладите малко на гледката, сцена, малко изкуство. Печени слънцето. Яко. Жетичка си. 30 градуса. Хора, само погледнете каква красота. Наистина не очаквах такова нещо, защото дори не бях проверявала как изглежда Сен Шапел. Така че, като влезнах, наистина се изненадах от всичките тези цветове. Както може да видите, тези стъкла са огромни и се опитах истински да се насладя на красотата, която виждам. И даже след като излезнахме от катедралата, аз реших да се върна, защото наистина просто имах нужда още малко да се насладя на тази гледка. Просто като влезнах в катедралата и като се вдигнах погледа, наистина останах безмолвна. Това в момента е огледало, очевидно. Искам да видите колко красивичко. Има дупка в асфалта и те са запълнили с мозайка. Не е ли много красиво? Цените ли са на изкуството? Стигнахме и Нотр-Дам. Няма да влизаме, но поне ще го видим отстрани. Не знам дали църквата е изглеждала по този начин и преди да реставрират, но мисля, че е имало допълнително гаргойли и химери, като гаргойлите имат практична функция, защото са каменни луци, които отвеждат дъждовната вода далеч от стените на сградата, и химерите вече те са просто декоративни статуи на митични и реални животни или демони. И сега готови ли сте? Та-да! Уля-ля! Най-накрая успях да стигна до Айфеловата кула. След една седмица в града. Да ме видите именно Айфеловата кула. Да почиплея. Добре, не можах на първото клипче да хвана Айфеловата кула, защото я закривам. Сега се надявам, че съм я хванала.
Хубавото е, че е слънчево и много приятно. Жегичка, но си заслужава. Дойдохме в един ресторант с френска кухня, с Мишелин звезда, май беше една. Това е първият ми ресторант с Мишелин звезда. Взехме си лучина супа, жълъшки бучета и касоле, което е традиционна яхния с свинско и боб. И мисля, че има бекон, но може и да варира спрямо ресторанта. Супата е топ. Аз по принцип не обичам лук, не обичам и лучина супа, пробвала съм. Веднъж съм пробвала в България и не ми хареса въобще, но тази е много добра, наистина. Както казах, супата беше топ, жабешките бучета, нищо особено. В София, в Fake Freddy сме яли доста по-добри. Поне на мен лично ми харесват много повече и сочето е много по-хубаво. Другите си взеха патушко магре и пилешко. Цезар салата му вече няма. Боба с наденицата също беше супер, но не беше нищо особено, честно казвам. Като българска манджа. От на мама и от на баба манджата. Мама мия, трябва да изчакаме цялата тази опашка, за да се качим на круиза. Така че се нареждаме най-отзад на опашката. Ще си почакаме. Може би около час. Да кажа, опашката продължава още толкова хора. Мале. Ще си откараме повече от час. Успяхме да хванем Айфеловата кула как блещука, докато бяхме на опашката и се надявахме да я хванем да блещука и на корабчето на круиза, но не успяхме, но пък я видяхме как свети и успяхме да видим и нощен Париж, което пак беше много красиво. Явно има някакъв празник или хората просто са се събрали да се потанцуват. Не знам, обаче са много, наистина. И танцуват латини танци. Но както може да се чуе от музиката, ако се чува. И след като слезнахме от корабчето, успяхме отново да видим Айфеловата кула как блещука, точно за да завършихме вечерта.